Чухте ли последната новина? Чухте ли какво каза един депутат от Продължаваме промяната, дето уж е наш ромски народен представител? Вместо да ни помага, вместо да мисли за хората, знаете ли какво измисли? Плаши ни. Каза, че ще ни конфискуват уредбите и тонколоните. Ще ни взимат музиката. Абе, господин депутат, ти видя ли как живеят хората по махалите? Вместо да помогнеш за жилищния проблем, дето хората нямат къде да си сложат главата, ти с тонколоните се заниза. Вместо да дойдеш да направиш улиците, че децата ни газят в кал до ушите всеки ден, ти ни плашиш. Къде са работните места? Младите ни момчета и момичета стоят без работа, без образование. Нямат бъдеще. Ти за това ли отиде в парламента? Да ни решиш ли проблемите или да ни вземеш и малкото радост, дето ни остана? Народите ни от векове се познават по едно. По душата и по музиката. Когато ни е тежко, пеем. Когато имаме сватба или кръщене, пак пеем. Музиката ни държи живи. Сега и това ли искате да ни отнемете? Пратихме ви там да ни защитавате, а вие идвате с заплахи. Искате да ни оплашите, за да се мълчим. Няма да стане. Никой няма право да ни плаши в собствените ни домове и да ни мачка. Споделяйте това видео, нека стигне до всеки един човек, нека разберат, че имаме глас и няма да се мълчим. Споделяйте напред. Благодаря.